Здравейте, мяци! Тук е Crazy Air и е време за... Този епизод на гейминг коментар е смесица между гейминг коментар и ревю, защото този път ще си поговорим за, може би, най-скандалната игра до момента за тази година, а именно Suicide Squad Kill the Justice League. Знам, че ви обещах цялостно ревю, но за съжаление не ми стигна времето да го монтирам, да го запиша. Всъщност записа го, но не ми стигна времето да го монтирам. Така че сега накратко ще поговоря като така мое впечатление, моята оценка за играта. И след това ще поговорим за, може би, висша форма на наглост или висша форма на мързел. Така ще стигнем така заедно до тази, нали, констатация, кое е по-правилното. Да, всички знаем за Suicide Squad Kill the Justice League. Колко е скандално, колко много хора е псуваха, хейтиха, спаднаха драстично много и речите, които, нали, цъкат тази игра. И до някаква степен хейта не е основана. Казвам до някаква степен и сега ще кажа защо. Някои хора определят, че е доста лок. Аз лично, освен един надпис там в базата на играта, не мисля, че играта е лок. Като цяло не мисля, няма нещо колкото ни Харли Куин една яката и тем подобни. Поне на мен не ми се стори така, не е примерно като беше в Spider-Man 2, където ни така повече бутаха MJ. Доста хора хейтиха и това с всичките, нали, лайф сервис елементи, всичките визуални елементи в играта, докато се трепите. Аз лично не изпитах такова чувство. Нямах нужда да купувам никакви предмети в играта. Каквото печелях от мисията, беше ми предостатъчно да си минавам главната история. Сега дали е много повтаряща се, до някаква степен може би малко да, но ако се фокусирате върху така главните стори мисии, не са чак толкова, една, две, три най-много. Иначе самата история е доста вълнуваща, очакваше, че ще се, нали, така, ще предизвика доста така... внимание, я негативно, я положително, защото все пак това е Justice League, това са Batman, Wonder Woman, Green Lantern, Flash. Странно, че няма Aquaman, може би го пазят за някой DLC, не знам. Трябва да се разправям с Бобо. Такато казах, много се чудо дали пазят Aquaman за някоя DLC, като е тръгнало надали. Иначе самите битки са може би един от по-разчароващите елементи за мен лично в играта. Това са епични, легендарни герои и самите битки са доста generic as fuck. Общото какво е? Стигаш до бос битката, пуцаш го с едно специално оръжие и след това му дупчеш газа с олово, докато не умре. Нищо специално. А Batman Arkham игрите имат едни от най-яките бос битки за всички времена, поне за мен. Особено Мистер Фриз от Batman Arkham City е една гениална битка. Тук нищо няма. Иначе самите дизайн на героите, нали, на самия отряд и на злодеите, нали, на Justice League, на Brainiacs, всичко е жестоко. Актьорската игра, химията между, нали, това членовете на отряда е жестока, voice acting е върховен. Макар че на моменти малко ми идваше в повече леготията на Харли Куин, знам, че Харли Куин тук малко в повече ми дойде лично според мен. Но King Shark, нали, как е озвучен от бившата кетч звезда Самоа. И Captain Boomerang е жесток. Като цяло, като изключим разчароващите бос битки и сървърите, врач. Значи аз се превъртях 3 седмици след премиерата на играта. Сървърите бяха жестоко зле, ама жестоко зле. Така някакви рандом моменти ти изфърля от сървърите, дори като игра соло. What the fuck? И най-ми харесваше, че примерно се бъхте на мисия, примерно 15 минути, почва някакъв късцин и аз не да съм съм малко на историята, след някаква тежка битка с някой бос. И Unable to Reach Server, айде, трябва да се рестартират цялата игра, дори на моменти трябваше да рестартирам цялата конзола. Сега излезе ново, нали, първи сезон с Жокера, вече минаха колко 2 месеца от премиерата и мисля, че вече е по-скоро проблем в моят интернет, но пак има сериозни проблеми с сървърите. Защо казвам сериозни проблеми? Последната битка в главната история срещу Brainiac трябва да минете две подмисии. И тези две подмисии могат да отнемат между 10-15 минути, може би 20, зависи колко сте бързи. И след това стигат от самата бос битка с Brainiac и сигурно 1-2 часа се бъхтих. Накрая си казах не, реших на следващия ден да го пробвам и тогава успях да го бия. Но тогава, нали, историята завърши някакси, завърши. Не цялостно. Личеше, че са предвидели така да бъде с всеки сезон да има нови мисии, нова част от историята, но няма го. Няма го. Вече дойде първи сезон и просто съм... Сега малко спойлери. Давам ви 1, 2, 3. Минете до този таймкод, ако не желаете повече спойлери. Значи, като биете първи път
този Brainiac, ви кажа, че трябва да победите още 13 пъти. 13 пъти трябва да победим, за да видим цялата история до край. What the fuck? И поначало мисля, че те, ако се надяват да бъде 12-13 сезона, имайки предвид колко малко хора го играят, колко негативни оценки, колко хейт получава играта. Не знам как ще се получи. Сега се окаже, че го разделят, в смисъл общо взето на един сезон, ще има по две бос битки, поне първи сезон е така. Но няма история. Няма история. Само един Джокер. Поне в първата половина. Втората половина, кой знае какво ще получим. Ще получи нова бос битка, но първата бос битка е Green Lantern, само че с глас на Brainiac. Нищо ново. Ако трябва да дам оценка само за цялостта игра, за базовата игра на Suicide Squad Kill the Justice League, бих дал 6,5 от 10. Защото тези сървъри и скучните бос битки, съжалявам, скучни са, voice acting-а не са на ниво, геймплея ми беше мега фън, въпреки че е лутър-шутър, доста забавлявах, въпреки всичките визуални елементи, беше мега фън. И да, даже 6,5 е малко щедро. Първоначално даже исках и 7,5, но финалната мисъл с всички тези крашове никакъв шанс. И сега тук идва въпроса. Първи сезон е висша форма на наглост или висша форма на мързел? Защото те преди да излезе играта обещаха, че нали, с първи сезон ще има нова история, ново съдържание, тем подобни. Жокер ще е безплатно, всичко ще е безплатно общо взето. И е така. Но, за да получите Жокера, трябва да грайндите с часове. На мен лично ми отне някъде 6-7 към 8 часа и той има, за щастието имах доста странични мисии, които не бях минал при базовата игра, така че тогава ги заиграх. За щастие, с всяка мисия малко и много вдигаш цял левел. Да, за да отключиш Жокера, има си отделен като батл пас, да го начнем още взето, трябва да стигнеш тир 35, т.е. трябва да минеш 35 мисии, за да стигнеш до мисията на Жокера, да биш Brainiac и тогава получаваш Жокера и два или три късина, които ги виждаме общо взето минимум 50% от тези неща в трейлера за Жокера. Просто бях шаш. Естествено може да дадете, да кихнете така 20 лева да го отключите веднага, но аз така напук не го дадох, защото те тук идва въпроса, дали ги мързеше да съдат нова история. Или нарочно искате да така да се откажете, да не грандите 8 часа и да си го купите веднага. Аз така тъпинац не ги дадох тези 20 лева и реших да го изграндя. Да, Жокера е фън, доста забавен герой, доста ми скефи. Но 8 часа е там колко и даже тези 8 часа с крашовете. Просто съм шаш. И не мога да разбера как... Значи хем Warner Brothers приемат, че това е пълен провал, разочарование играта. И за първи сезон по никакъв начин не се опитат да така да се редимнат, да представят нещо им са впечатляващо, някаква история. Не, 4-5 мисии, които да ги повтаряш отново и отново и отново и отново, тук станеш 35-ти левел. Трябва... просто нямам думи, човече, нямам думи. Не мога да защитавам тази игра. Аз може би един от малкото българи, които защитават тази игра. Но не мога. Просто не мога да се представя какво ще представят във втората половина. Дали ще ви карат там някаква история? И не, да, хубаво, представяха някакви нива с малко Жокер елементи, но това е... Не е нормално, да, хубаво, безплатно целичките за сезони. Но Батъл Паса дори супер дженерик, скиновете супер блях. Доста скучно. Първи сезон е изключително скучен и трябва да грандиш супер жестоко за Жокера и да кикнеш 20 лева. Даже вече хакери успяват да пробиват играта и да качват геймплей с бъдещи герои и с бъдещи такива мисии, с неща от Battle Pass, мисля, че даже имаше. И естествено, че Warner Brothers и Rocksteady са работят супер усилено да не изтрият всякакви такива нали, геймплей, футич и тем подобни. Аз не съм гледал, искам да ми остане някаква изненада, защото като излезе нов сезон и нов герой, най-вероятно пак ще грандя. Освен ако не е по-зле, тогава сигурно най-вероятно няма да грандя. Не бях играл сигурно месец и половина, нали, след като бях превъртял играта, но викам айде за сезона нощ ще си дам малко зор. И началото ми беше малко дървено, но като така влязох в ритъм, пак ми беше мега кеф, мега забавно. И тази игра има огромен шанс да оцелее единствено, ако е пуснат безплатно. Защото много хора се питат дали ще бъде новата Destiny или новия No Man's Sky, но както е тръгнало надали първи сезон и нищо не представяш смислено, което така да върнеш тези хора, които те защитават. Като казах, 6,5 е доста щедро. За този сезон даже се колебах дали да не дам по-ниска, направо 5, 4,5. Защото дори Joker дизайн е окей
Voice setting е окей, да, не е Mark Hamill, не знам с какво са мислили, че този дизайн по някакъв начин може да се сравнява с Mark Hamill версията, нали, освен като актьорска игра и като дизайн на самия Жокер, но не знам какво са мислили. Не знам какво са мислили и като цяло състоянието на гейминга е доста плачене в момента. Ми се направи отделно видео за гейминга, защо толкова зле и кой е виновен, ние или компаниите. Ще видя кога ще го направя. Просто нагло е. Защо Baldur's Gate 3 спечели толкова милиони сърца и по цял свят и толкова стотици награди? За стотици може би има десетки, много награди спечели. Защото получихме цяло съдържание, синглплеер, без никакви микротранзакции и хората се забавляваха. Suicide Squad може да бъде нещо велико. И сега не знам кой е виновен, Warner Brothers или Rocksteady. Аз мисля, че Warner Brothers и сега ще каза защо. Защото, въпреки че те приеха, че разочарование, че пълен провал ги очаква доста трудна финансова година, те ще увеличат броя лайв сервис игри и мобилни игри. Следващото, че се появиха слухове, че следващата, нали, бъдещата по-точно Wonder Woman игра също ще има микротранзакции, но увериха, че не е такъв случай, аз вече не им вярвам. Не им вярвам въобще. Как можеш така да съсипеш такова талантлива студия като Rocksteady? Нещо чудно, че едни от създателите на... Мисля, даже двамата създатели на компанията напуснаха по време на разработването на играта. И аз още тогава осъзнах, че нещо не е наред. Въпреки това, таих надежди. Да, изкефиме, пак бих изиграл. Но да разреш умишлено историята, да си пълниш бъдещите сезони със съдържание, просто е разочарование. Нищо чудно, че вече два пъти намаляха с 50%. И един приятел ме пита, че заслужава ли си да искат толкова да не се прецаква. Аз викам, брат, не мога да те лъжа. Не се прецаква за 50% и за 50% намаление е доста добра оферта, защото играта си е окей, забавна е. Този хейт не е заслужен, особено не за наричай лог. Може би малко е това тъп от целият този грайнд, но почти всяка лайф сервис игра е грайнд. Така че, като идея. Какво може да бъде, какво е сега? Колко от вас играете Suicide Squad Kill the Justice League? Какво е вашето мнение за този първи сезон? На каква платформа играете? Искам да питам при вас как са сървърите. Може би не са сега в момента проблема по-скоро в моят интернет, отколкото сървърите, но не мисля, че чак толкова не е зле. Не знам. Но да, това е за този епизод на гейминг коментар с фичеринг ревю за Suicide Squad Kill the Justice League. Сега дали я препоръчвам или не? Не я препоръчвам. Изчакайте, ако, нали, пак така някакво намаление около 50% вземете си и ще се забавлявате малко или много. Да, фън е. Може да е фън, но след това с грайндито на Жокера не. Сега вие като си вземете, може да е минало вече няколко сезона, може да имате, повече съдържание, но ако си вземете сега, ще се прецакате. Няма какво да се лъжим. Ме ми хареса, пак казвам, но имам доста смесени чувства, доста така противоречиви, както с Overwatch 2. Даже Overwatch 2 вече не играе, но Suicide Squad Kill the Justice League за момента е едно от най-големите разочарования. И то буквално след, поне за мен лично е след старта на първи сезон. Базовата игра ми беше доста забавна, но преди това не. Такво е вашето мнение, оставете го в коментарите, оставете някой лайк, споделяйте с приятели и познати. И ако сте нов в канала, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако щате още такива видеа и много други от мен, Crazy R. До следващия път, чао! We'll be right back.